политици ми говорят, без да имат мозък. Бълъци само в даскало сте ползвали пищовата. всички са един тъжак, облечени в корупция. Всички са един тъжак, Ехото на прехода. само не се хвали, че не си материалистче. Дъб си ами философстваш все едно си Ницше. Не гледай на мен като на Battle MC. До мене има такива, имат по 4 глави. Роден 95-та, за 20 години преход не видях просперитета. Често съм си мислял за маска и пистолета. Живота ни натиска да останем лекета. Медии и политици ми говорят за индустрия. Всички са един тъжак, облечени в корупция. Пушек от лилаво ме отвежда да не мисля. Пушиш зарад филма, ще те еба в артиста. Еднаква е картината, където и да мина. Квартала е сурово, няма лято, няма зима. Всички ще ти кажат, че живота просто мачка. Каквото и да ми говорят, пак си трябва пачка. От прехода ехота чувам и в настояще. Всеки псува, гладува и после драща. Системата е антиконтипоза. Пишле гара ми се прави на багаботи с коза. Симуланти претендират без да имат мозък. Всички изгостират само за да са на мода. Първо вдигам среден, после питам кой е боса. Прав или наведен, ще си идеше въпроса. Откакто се появихме, ръцете бяха чисти, но после си го платихме. За 20 години с тежки рими ги ударихме. Претенции имат пенсии, ма питам какво променихте, Откакто се появихме, ръцете бяха чисти, но после си го платихме. За 20 години с тежки рими ги ударихме. Претенции имат пенсии, ма питам какво променихте, Само не се хвали, че не си материалист, че скритите желания ясно прочитам в очите. За 20 години човека в теб промени се. Компромисите будни, докато съвестно си спите. Картината е друга след радикалните промени. Кварталните гамени сега са крайни отредки. Не обвинявай онези, дето им продадоха пакети. Обвинявай онези, дето им прокараха пътеки. Други останаха на пейки като един безмолвен зрител. Пистолетът ти е блокирал, макар с пълен пълнител. Изпълнител на схемите, по които перат парите. Общото сте ми да е, че са им завързани очите. Курвите на Волен са ченгета. След буците в клека влез в университета. Ти взимаш пистолета и си супер смеща поза. Бълъци само в даскало сте ползвали пищова. Да не говорим за гърджока и тая тотална деградация. Телевизора е култ на тоталитарна демокрация. Елита е каймак от най-гадата утайка. Имаме парчета и страх от цялата мозайка. Прибирам се на щайга след болката разцепваща. Пълен с оправдания като хората в панелката. Псевдопатриоти изгубени в превода. Представям поколение, което е ехото на прехода. Откакто се появихме, ръцете бяха чисти, но после си го платихме. За 20 години с тежки рими ги ударихме. Претенции имат пенсии, ма питам какво променихте, Откакто се появихме, ръцете бяха чисти, но после си го платихме. За 20 години с тежки рими ги ударихме. Претенции имат пенсии, ма питам какво променихте,